Как се описва неописуемото? Невидимият архитект на времето, пространството, на самият акт да съществуваш. Йоан 1.18 се опитва да опише и да вникне точно в тези дълбочини. Никой никога не е видял Бога. Единородният син, който е в лоното на Отца, Той го изяви. Думите, описани тук, не са просто стихове от вехта книга. Това е божествено откровение, по-дълбоко от всеки философски опит да опише невидимото. А именно, да видиш сърцето на невидимия чрез погледа към видимата му изява. Представете си, че слепотата е условие за прозрение, че само когато се откажем да дефинираме, изведнъж определението идва. Ученикът Йоан говори за посредник. Не някаква религиозна догма, а как личността на Исус Христос скъсява пространството между абсолютното и крайното. Защото истината не е просто обект за размишление на факти. Тя е връзката между Бога и човека. Платон търсеше идеите зад метафората с пещерата. Квантовата физика пък чрез частици, които са едновременно тук и там. Но този стих от Библията предлага нещо радикално. Да приемеш, че невидимият Бог е основна причина видимото да съществува. Че смисълът на огъня не е в дима и пламъка, а в топлината, която не се вижда, а се усеща. Може би в момента не го наричаш Бог, а абсолют или първопричина. Въпросът остава същия обаче. Какво виждаш, когато гледаш? Дали атомите или този, който ги държи заедно? Дали смъртта или личността, която я превръща в нов живот? Йоан 1.18 ни казва нещо много просто, но с безгранично съдържание. Ако невидимото е било винаги тук, какво очакваш да видиш? Ако имате въпроси или коментари по видеото, може да ги оставите и ние ще ви отговорим.